очевидно е, че това е абсолютна компроматна атака и тази компроматна атака, между другото, се вижда и кой я прави. Кой? Това вече е видно. Еми, вие сами може да си отговорите. Не, не можем, кажете ми. Еми, ето аз мога да ви отговоря. Има хора с медии, олигарси, на които ние заповядахме и внесахме искове за отнемане на имущество. Хора, които притежават медии, хора също така, които имат 198 милиона причини да водят срещу нас компроматна война. Хора, които на 20 някакви години са... Но при вашите документи има разминавания. Ако всичко беше наред, тези хора нямаше да водят тази война, както казвате. Всичко е обяснено и ясно. Съжалявам и за вас, медиите, които по някакъв начин се опитвате да се поставяте в услуга на тези хора, но нещата са ясни. Аз няма да се обяснявам. Нека тези хора, които имат незаконни средства, те да се обясняват. Не аз. Нека се подаде сигнал до прокуратурата. Нека се подаде сигнал до парламента. Нека се подаде до нашата комисия. Има хиляди органи, които могат... Нека се подаде сигнал до нас. Кой от вашата комисия може да провери вас? Е как кой? Цялата комисия, 5 души комисия може да ме провери, но освен в комисията... Кой ми е подчинен? Никой не ми е подчинен. О, много ви моля. Значи, ето това е. Продължавате да следвате една линия, за да можете да вадите някакви компромати. Всъщност, простичка е истината. Истината е много проста. Атаките срещу мен идват от един и същи център. Олигарсите, които са недоволни, моля ви да ми слушате, които са недоволни от това, че има борба с корупцията. Това е факт.